Имат ли основания собствениците на домашни любимци да се притесняват, че животните им разпространяват и заразяват с коронавирус, обясняват ветеринарите, които са категорични, че хората нямат никакво основание да изхвърлят на улицата доскоро гледаните си питомци. Все още няма категорични данни, че животните могат да се разболеят от коронавирус COVID-19 и да го предадат на своите собственици. Преди няколко дни Европейската федерация на ветеринарните лекари за дребни животни излезе със становище, че са направени тестове. Да, открити са при някои животни. Две кучета и една котка. Наличието на COVID-19, но те са без клиника, без никакви клинични симптоми. Животните са здрави, тъй като няма достоверна информация, все още всичко е в момент на изпитания и проби. В Корея и САЩ са направени над 3500 проби на кучета, котки и коне. До този момент не са дали нито една положителна проба. Специалистите информират, че домашните животни имат друг тип коронавирус, различен от този при хората. Коронавирус е едно голямо семейство от вируси. Те се разделят на два рода – алфа-коронавирус и бета-коронавирус. Алфа-коронавируса се те причиняват заболявания при кучетата и котките, докато бета – при хората. Това са и SARS, който беше преди няколко години, и в момента COVID-19, който е също от това същото семейство. Както ние не боледуваме от кучешкия и котешкия коронавирус, така и те няма как да боледуват от нашия. Ветеринарите информират още, че собствениците на домашни животни не трябва да правят нищо по-различно от обичайното поддържане на добра лична хигиена, както на себе си, така и на питомците си. При кучетата по време на разходка да се почиства след животното с турбичка, с ръкавици или нещо подходящо, а след разходка миенето на лапите е напълно достатъчно.